Колко е прекрасно! О, благодаря. Аз... Ти си най-невероятно красивият демон, когото съм виждал. Аз не съм демон, аз съм Мавка. Душата на гората. Леле! Защо си дошъл тук? Една странна жена ми предложи награда, ако намеря специално листо. В гората, отвъд тъмната планина. Приближи се. Открихте ли дървото? И къде е онзи смотан селянин? Може ли да ми посвириш своята музика? Осъзнаваш ли колко незаконно е това? Очаквайте! Този човек е същият като останалите и ще те предаде. Невероятно е! Лукас е открил извора на живота. Има само един начин да спрем това зло. Да нападнем първи! Два свята! Върви и не се връщай! Едно сърце! Харесва ми, че накъдето погледнеш, виждаш доброта, Мавка. Една песен! Но ти допусна същата грешка като мен някога. Един важен избор. Човеците и гората са като огън и омраза, без да има край. Мавка. Горска песен. Скоро по кината.